Здравейте, приятели! Казвам се Кирил Йовев и съм част от екипа на WebSell.com, дигиталната агенция. И в това видео искам да поговоря по една тема, която се разбира от малцина от онлайн търговците, и тя е какво точно трябва да направим, за да увеличим нашите печалби и да увеличим възвръщаемостта на нашата инвестиция. Сега, доста търговци, когато започват работа с дигитална агенция и когато искат да увеличат техните продажби, смятат, че единственият им ангажимент в тази посока е да казват на агенцията: искам и повече, искам и повече, искам и повече. Сега, естествено, че трябва да се гонят някакви резултати и трябва да се гонят някакви таргети, дума да няма. Но трябва да се разбере нещо много важно. Увеличение печалбата на един бизнес се постига чрез работа върху целия бизнес. Разбирате ли? Какво означава това нещо? Ако вие, примерно, нямате качествени продукти, ако вие не правите промоции, ако вие нямате добра политика за лоялност, да давате по-добри условия на клиентите, които от години си пазаруват при вас, ако вие не подобрявате вашия уебсайт, ако вие не работите върху подобряване на вашето клиентско обслужване, ако вие не правите така, че клиентите да са щастливи, продуктите им да пристигат бързо, да им давате добавена стойност по един или по друг начин и така нататък, няма как да увеличавате вашата конкурентоспособност и респективно с това клиентите да остават все по-удовлетворени от вас, да идват да правят втора, трета, пета, десета поръчка, да ви препоръчват на техните близки приятели и така нататък. Много е важно да се разбере, че в крайна сметка ролята на маркетинга е да вкара посетител в магазина. Оттам насетне магазинът преобразува посетителя в клиент. И ако един маркетинг вкарва все повече посетители в един магазин, в крайна сметка коефициентът на преобръщане на посетителите в клиенти горе-долу е един и същ. Но много е важно да разберете, че ако вие нямате някаква стратегия за последваща работа с тези клиенти, вие просто ги изпускате, вие просто ги губите. А в бизнеса най-скъпото нещо е първоначалното придобиване на клиента. Най-скъпото нещо е всъщност да направите така, че клиентът да се престраши, да си купи вашата стока, и за това нещо респективно се дават и на много финансови средства. Така че това, което забелязвам вече години наред и го има при, особено при малките фирми, това е особено наболял казус, е, че просто хората те нямат дългосрочна стратегия за развитие. И малко нещата са на импровизация, малко нещата са да оцелеем за този месец, пък за следващия ще видим. Не става. По този начин не се изгражда голям, сериозен и устойчив бизнес модел. Ето защо е много важно да се чете бизнес литература, ето защо е много важно да се мисли, ама непрекъснато. Добре, как да направя така, че клиента да ми бъде още по-доволен? Как да направя така, че поръчката да пристига по-бързо? Как мога ли по някакъв начин да сваля цената на моя продукт? Мога ли по някакъв начин да подобря неговото качество? Мога ли по някакъв начин да вдигна клиентското обслужване нагоре? Има случаи, в които отговорът на този въпрос ще бъде не. Не мога, защото по обективни причини няма как да повлияете върху дадено нещо. Например, купувате продуктите от определен доставчик, няма как да ги вземете на по-ниска цена от тази, на която в момента ги получавате. Добре, окей, значи това не можете да го пипнете в момента, но мога ли да подобря уебсайта по някакъв начин? Обикновено винаги може да се намери нещо, дори да е дребно, което да се пипне. Или пък мога ли по някакъв начин да подобря клиентското си обслужване? Ами аз, ако не обръщам абсолютно никакво внимание на моите клиенти, а искам да увеличавам тяхното количество, как това нещо ще се случи? Ами няма как да се случи. Отделно имате пък потребители, които 5 години пазурят от вас. Не е ли добре на тези хора да им дадете специални условия, да помислите за тях, да им обърнете малко повече внимание? Нали, доста хора изобщо не мислят в тази посока, нямат стратегия и след това се сърдят, когато клиентите ги напускат. Нали? Трябва все пак да има някаква стратегия зад
съответния бизнес. Някаква политика на последващо взаимодействие с клиента. И това нещо маркетинговата агенция не може да ви го реши. Защото ако маркетинговата агенция трябва да ви го реши, по-добре тя да си създаде такъв нейн бизнес и тя да си го управлява. В крайна сметка ролята на една маркетингова агенция е да вкара възможно така подходящата аудитория във вашия онлайн магазин, във вашия корпоративен сайт или във вашата дейност за услуги, или във вашия хотел, или във вашата друга съответстваща дейност. Оттам насетне има много други фактори, които са изключително важни. Например, ако вашите цени са изключително високи в сравнение с тези на конкурентите, ви много съжалявам, но хората не са балами. Конкуренцията в крайна сметка е на един клик разстояние. И ако вие не сте конкурентоспособни във всички направления, в ценообразуване, в така дигитално изживяване, в клиентско обслужване, в бързина на доставката и така нататък, много е възможно вие да изгубите състезанието. Това е нещото, което исках да ви споделя. Надявам се, че съм ви дал добавена стойност. Аз съм Кирил Йовев. Част съм от екипа на WebSEO.com, дигиталната агенция. Има много хора, които не обичат да чуват истината. Надявам се, че вие, които гледате това видео, не сте сред тях. Защото, както се казва и в една книга, истината ще ни направи свободни. Пожелавам на всички хубав следобед и успешен бизнес. До скоро!